Стига ви къде е. Няма сме. Че аз откъде знам, че ма снима, бе? Или това е моят таблет. Чакай малко. Чакай, че изтървахме момента. Ще го изключи. Колко го фана? Колко време го фана? Около 2-3 минути. 2 минути. Павло, защо така? Включих ли? Включих. Случайно. Айде сега изключи го и пак го включи. Как трябва да го изключим? Там копче. Бастър копче. Айде сега. Ама дай да виждаме тук. Опа, Дай да извинявай. види надолу да вижда тя. Тук и пускай ли сега. Ай, влез. Абе, прос! Али включи го. Кажи къде, бе! Ще те цапна. Добре, пък как го направи? Дя знам. По някаква случайност. Ще те цапна. Ай сега покажи му как, защото той не знае. Слайд. Слайд, бе. Що ли ми казал от начало, бе? Нарочно